следващото видео ще играем Roblox, както виждате. Ще играем Roblox Squid Game. Виждате ли? Да. Вижте колко е яко. Сега ще играем Roblox Squid Game. Не знам, просто ми дойде и така. Исках да играя. И ще играем. Така, както винаги, оставете по един лайк на това видео и преснете абонат бутона. Абонирайте се за канала с камбанката. Ето сега ми зарежда и отиваме в Squid Game. Общо взето, да, ще изиграем доста игри. Хора, не знам дали ще направим победа, но ще видим. Така, да видим какво става тук. Както също да ви кажа, ако искате нещо да ми пишете, напишете го в коментарите. Както така, когато снимам Roblox видеа, както в стила Brainrot, гледайте, в стила Brainrot имам видео, както и да, така да. Сега, фронтмена идва. Ще скипна. Фронтмена идва. Гледайте го какъв е гаден. Да се маха. Гледай как бъгна. Но както и да е. Така, хора, ако искате ли ми името, така ще го напиша пак в коментарите. Ако искате да станем приятели, сега пред вас, пред екрана ви ще ми излезне името. Да, ето го. Точно така. Сега отивам бързо да влизам просто в асансьора. Ето, пише ми Red Green Light. Там нещо си. Ето тук влизаме при тези хора. И сега отварят вратите. И както казах, оставете един лайк. Абонирайте се с камбанката. И ми пишете кои игри да играя. Както винаги. Сега ще играя тая. Аз ще играя Squid Game, просто защото ми се играе. Нищо не е принципно. Тя е много реалистична. И е много яка, според мен. Сега ще скипна. Скипвам. Аз ще заредя патронка. Патронки ще се заредя. И ще почваме. Аз скипнах ли? Да. Добре, хубаво. И почваме. Айде, Green Light. Айде. Не. Тук направо ще ни убият. О, не. Много бъги. Мен много целиха. Хора мен много целиха. Ужас. Трябва някой ми помогне. И така. Някой ми помага, хора. То вече не ми помага. Да, със сигурност. Ето, пич няма да помогне на мен. Ясно е. Аз ще остана. Аз ще умра. Хора, в първата игра ще умра. Не. Аз ще умра. Не, хора, в първата игра умирам. Какво ми пише пак тая? Те се разкарай. Така ще вървим ли бързо? О, вървим, да. Хора, ставете лайк, ако искате да успея. Ставете лайк, ако искате да успея. Не, ох. Хора! Не, имам време. Имам доста време, мисля, че. Айде, наближаваме края. Мен ми тече кръв от всякъде. Не. Така. Айде. Помогнахме на тази. Тя ми помогна. Хора, вижте как ми тече кръв. Вижте. Айде на камерата. Обзето, да, много яко. Спокойно сега върва бавно, обаче аз ще проходя.
Мисълта след тази игра ще мога да вървя вече. И да, какъв е този скин, той някакъв се е направил много тъп скин. Както и да е. И да. Имаме още 20 секунди, да. Айде, някой го избутаха. Ужас. И той ще го избутам. Това ще го избутам тук, хора. То не може да се оцелим с това палячо. Не. Някой ме избута. Ето, вижте, хора, оправих се. Сега имаме да бутаме. Ще бутаме. Кой ще бутаме? И то. И то ще го бутнем. Не успях. Но, той ме бутна мен. Но как се тъй? Хора, сега, ако може и вие да и препоръчвам ви, например, да я играете тази игра. Със сигурност играете Roblox. Да. Хора, съжалявам, че нямаше Brawl Stars видео. Нещо не успях. Нещо ми бъгна. Но карайте, пак ще направя. Спокойно. Със сигурност ще направя Brawl Stars видео. Обаче трябва да стигнем лайкове. Трябва да стигнем над 10-20 лайка. Трябва да стигнем. Ето сега, хора, тук сме на това. Сега ще сме на тези бисквитките. Някой е хеликоптер. Хеликоптер. Ето тук сега, хора, ще се снимаме. Вижте колко ще е яко. Айде, хора, сега ще се снимам. Те гледайте как се бута. Айде, аз съм. Айде, зеле. Какво зеле? Направо. Така. Да. И оставете по един лайк. Ето тук. Сега ето ги формичките. Сега тук ги чакаме всички хора да се съберат. И ще си подскачам. То се едно тук е рая. Но както и да е. Ама те как ще спават тук някой път? Ето го това. Това пич, който само ма бута. Ама не го знам с него. Той сигурно пърди. Но, не, айде сега, да не ставаме с обиди. Но сега отварят ли вратите? Що не отваряте вратите? Аре, колко секунди трябва да минат? Хора, колко секунди трябва да минат? Не, те ще ги избутам за кеф. Айде, отварят ли? Отварят! Сега вижте трейлера. Айде, то не е трейлера, но е ужас. Сега ще ме бутат. Нали? Айде, бутат ме. Ох, защо ме бутна? И да ви кажа. Сега какво ми е? Какво е? Чадър, хора! Направо чадъра, вей, не. Не. То е най-трудното сега. То няма най-трудното някакъв то триъгълник. Гледайте, хора, как се играе. Трябва да го натискаш. Колко е трудно. Защо чадъра? Защо играта ме мрази? Дайте лайк, ако успея. Ако успеем, трябва да дадете лайк. Разбрахте ли? Ако успея, давате по един лайк. Давате лайк на това видео. Няма как да не успея. За лайкове. Хора! Айде, дайте лайк! Дайте лайк на това видео. Дайте лайк за мен. Какви са тези бандажки тук? Дайте ми... ето! Имам бандаж. Юпи. Както и да е. Защо го изхвърлих? Както и да е. Така. Ето Umbrella Cookie. Сега гледайте, хора, ще го изям. Изява го. Този. Ето тук това. Искам да ме застреля. Имам моя умрук, бе. Имам умрука си. Гледайте го, аз го побърках. Така. Сега тук е много гадно, хора. Тук сега ще трябва да се бием.
Аз ще се бием с... Сега тук е храната. Сега ще видите какво ще стане. Аз съм първи. Скарайца. Аз съм първи. Аз искам. Искам храна. Скипвам аз. Пак ли фронтмена? Вай. Някои ги убиха направо, ги опустошиха. А защо ми бъгна? Бъгва много. Гледайте. Хора, много бъгва. Ужас. Аз съм първи. Искам да си взема нещо. Айде, вземам си хора. Взех си хора. Сега елате с мен да ги пиеме. Аз отивам да ги пия на тайно място. В Кенефа явно. Ще ги изпия в Кенефа. Това е женския, супер. Щом е женския? Съм в него. Ама тази врата ще се затвори? Ще се затвори. И добре, хора. Ще ядем. Ще пиме. О, не. Айде да изпием. Айде, почва пиенето. Това го изядох. Та бира. Кога ще изпия? Вай, как си хапнах. Добре. Сега, ако някой ми влезне, го пречуквам. С тази бутилка. Ето. И мога изпусна на земята. В туалетната. Ако някой ми дойде, е мъртъв. Да, и хора, сега да ви обясня какво е това. Тук, това трябва да се крия, защото съм dead. Знаете защо тук са биме сега с тези бутилки. Някои са взели вилици, аз взех бутилката. Не знам защо. Обаче мога да ме наранят. Аз не искам да се бия, защото все пак трябва да оцелея. Вижте колко е остро това моето. Моята коса е най-острата. Кой номер съм? 49-ти. Аз кой съм? Аз съм никой, аз съм чучо. Както и да е, хора. Ставете по един лайк, че съм в Squid Game. Добре, хора, когато умра, свършваме. Защото, да, свършва видеото. Хора, моите аз се побърках от тази кока-кола. Хора, вижте, аз съм нагълтах. И хора, знаете ли защо съм се нагълтал много? Защото съм в женската. Да. Женската съм. Аз съм женската, аз утре съм. 5, 4, 3, 2, 1. Отварям така. Брох. Що използвам бандажа, е? Екол съм прост. Някой може да спалне пак бандажите. И да, хора. Не, пак ли? Пак ли тея? И да. Не, сега какво е? Всички избират това. Явно това ще е. Не, тук ще е това с ножовите. Което аз го мразя. Не, наистина го мразя това. Сега ще видите, Hide and Seek се казва. Някой влезна при гардовете. Не влезна. Влезна, защото ако беше влезнал, ще да е много след. Айде! Бях от първите. Айде, ми отиваме. Тук вече няма снимаме, хора. Тя вече са снимки. Много снимки ни станаха. Сега ако тук падна, право ще е много тъпо. Ако падна. Тук ще стане, ако падна. Не искам да знам, хора. Най-вероятно ще умра. Ето, вижте къде сме. Не. Тая игра.
Тук да ви кажа, не знам кое е по-добре. Кое искам да ми се падне, не знам. Нямам идея. Тук някакси пишат, танцуват, емоутват. Ето, вижте трейлъра сега. Има застрелят. Карама да въртя. Оф, не. Хора, какво ще изтегля? И червено! О, на мен само червено. Вай, само червено. Айде нощчето. Опа, какво хубаво нощче. Как го показвам на този? Ето и другите хубавите нощчета. Ето, какъв е този трейлър? Какво става? Той плаче, защото не иска да убива хора. Окей. Нещо са го направили. Сега какво? Какво тук трябва броя ли? Даун. Даун. Някакви такива. Не виж колко ми пука хора. Някакви тъпоти тук излизат само. Дай, почваме вече. Хора, знаете ли какво е гадно? Трябва да убия един човек. Това е много гадно. Как ще го убия? Не, мисля, да. Ще го убия, ама знаете ли колко е трудно? Много трудно се убиват. То от нашия ли? Ихманочи. Не трябваше да е от нашия. Той и на сините работата е гадна, ама трябва да търсят изхода. Което си е доста трудно. Аре бе, тук няма ли някой, бе? И ако имаше някой тук. Ако имаше някой, как ще го заколя? Няма никой. Има! То какъв е? Какъв е то? То от нашите ли е, бе? Не ми казвай, че е от нашите. Той е от нашите. Какво правя аз? Аз бия те от нашите. Не, те. Сериозно ли те го заколиха? Ма и аз искам. Той май вижда къде са хората. Знаете ли какво е гадното, че ако не убия някой, умирам. Чест. Тук има някой. Някой колят. Аре де, оставете на мен! Значи как само колят. Само ги бият. В мен следваш. Ето. Не. То от нашите. Ето 60 секунди. 60 секунди. Как да убия някой? Не, наистина. Няма никой. Няма аз. Аз не съм си го изпълнил. Това око тук. Или АФК. Що не? Хора, аз загубя. Няма аз загубя тук как. Как трябва да се спечели, хора? Хора, аз загубя. Не, много е гадно да се очервените. Не мога, няма. Хора, губя. Хора, губя. Хора, гадост, губя. Губя, хора. Съжалявам. Няма, губя 10 секунди, 8, 6, То няма никой. То къде са завряли? Няма аз. Да, тук, да. Ми хора, браво, ми умрях. Умрях, това не мога го мина. Тая игра е ужасна. Ми, хора, как ти да ви кажа,
Ще изчакаме. Това ще е края на това. Това е края на това видео. Ставете лайк. Абонирайте се с камбанката. Играх Squid Game в Roblox. И да ви кажа, абонирайте се, лайквайте, оставете някакви коментари, какви игри искате да играя. И от мен, чао!